И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Venom 981 и снимам клипове на Minecraft PE 0.13.1. Някой ще каже защо. Защо? Заради удоволствието от клипа. Казвам просто... Айде, баба. Да, малко смешно. Баба. Дом... ще бъде трейсния лора. Така. Спана ни на остров, но никак. Ама никак не е зле. Сега съберем дърво. Не знам дали ще можем, но ще направя нещо. Ще правя тази поредица поради просто причина, защото има хора, които искат да играят Minecraft и има хора, които гледат Minecraft и им доставя удоволствие. Така че ще правя тия, които ми доставя удоволствие. Клиповете ми, честно казвам, ще ми бъдат спаси, но ще направя клип, който ще бъде за тези хора, които обичат да гледат дълги клипове. Той ще бъде към 1 час и повече. Но няма да е днес, защото днес трябва да качвам точно 3 клипа, така че утре имам и рожден ден. Добре да ви кажа, от на рожден ден ще правя мултиплеер и мои приятели, две момичета, които ще правим на мултиплеер Minecraft и ще кача простия 3, утре още едно на мултиплеер стрима. Той ще бъде към 1 час. И така. Ако имате някакви забележки, просто не ме обвинявайте, защото съм нов и от не снимам клипове. И така, името ми, то трябва да се пише отгоре на скина ми, ще в момент. Options, personal. И ето ме, това съм аз, нормално. Избрал съм се, защото ми хареса. Options. И главно ще трябва да оцеляваме тук на този world и да бъдем възможно най-развити. Аз ще го карам бавно, няма да бързам. Както ви казах, по 20 минути клип ще бъде. Ще гледам с толкова, защото в момента не знам колко снимам. Правя го заради тези хора, защото им интересно. Аз съм, да ви кажа, един от тях, но просто ми писна само да гледам и реших да ги направя. Може да го направите и вие, не е толкова трудно. Да. Много ми интересно и тия води, където излизат от тук. То тук, докато гледам, имало и лава. Ето, овци, дами господа, 3 са точно. Дали ще успеем да имаме легло? Дами господа, убихме първата. Имаме още 2. И храна от среща. По-хубаво не може да стане. Това става да възприема село и просто нямам да има. Бихме я. Така. И ето това е последната. Просто не мога да се кача, ужас. Ти се намери да слезеш долу. И така, фащаме я. Още няколко удара. Дали ще успея? И ето го леглото е направено. 13 лути имаме. Ето и една крава. Да убием и нея. Убихме я, тя ни пусна 1 литър и 1 кожа. Не знам дали ще бъде, така че... Оставете ги. Съм трябва да намерим място, къде... това е дълбоко. Трябва да намерим място, където да пренощуваме. Имаше едно момче от София, който снимаше такива клипове и беше написал
първата вечер в Майнкрафт. И от тогава се запалих и днес реших да го направя заради вас, да снимам клипове. Там, доколкото... Вау! Къде да ида? Напишете в коментарите кое повече ви е харесало, но аз ще се опъта на там. Напишете къде трябваше да пренощувам. И така. Да, ето и лава. Това е много хубаво, между другото. А тук има нещо. Не, просто обикновено. Оф, леле. Това е лава. Леко да не падне, не. И така. Качваме се нагоре. И това тук ми изглежда като... Като тук си изкопано. Вау, хора! Погледнете само. Вау! Това е нещо огромно. Оф, това тук не ми харесва. Да. Трябваше първо... Оф, светая, обърках се. Трябва да намериме... Къде? Уау. Има едно момче, с което смятам да снимам, ама дали ще ми приеме. Писах му преди няколко часа. Трябваше първи епизод с него да го правим, но реших да го правя соло, както казват някои хора. И така. Се чуете на колко години съм. На 11, но утре ще правя 12. Хора, това мисля, че ме интересува нещо, така че нека да проверим какво представлява. Вау! Еха! Харесва ли ви това? Не знам. Скоро трябва да преспа, така че трябва да почна да вкарвам някъде в планина, сигурно. Това е единственото решение. То първата вечер така започва. И смятам след близо месец, ако искате си запишете някъде или запомнете, ще почна нова поредица. Тази поредица ще бъде от 20 епизода. Ще почна да търся Вилич село. Това, знаете какво означава? Селенско село. Да. И ще трябва да го намериме и ще живеем там. На този етап сега ще живеем в гората. Тук има доста неща. Това нас по средата. Паднах някъде. Паднах и ще се удари. Да. Сега трябва да изкопаме този стен. И се изкачаме отгоре. What the fuck, бати бъга. Това тук вече се изложи с това, но все пак ще излезна. Да, ето, казах ми. Леко. Равиня. Леко съм. Хора, не можахме да намерим подходящо място, така че отиваме и се закопаваме под, как се казваше, под планината. Тук има нещо
Страшно ето. Има нещо, между другото. Това започва някакво нещо. Пещера, в която не искам още да се замесвам. Това също, щом има планина наблизо, значи ще има и чудовища монстъри, така че... Аз съм си изключил съм си Default DD, ама не се знае какво може да се случи, така че... Ето тук ще спиме. Ето тук. Не, ето тук така. Така... По-нататъчния, следващия епизод по-точно, как се казваше, не мога да се сета, ще направя къща. Но на този етап, както всеки Майнкрафт играч го прави, трябва да се заселите в планина или дупка. Така, тук, правим леглото, това и почваме леко да сглобваме навътре. Така, това така, това така. Това така. Изкопавам тази къща, дами и господа, и приключвам клипа, защото трябва да почвам в другия и така. Другия ще се почина 5-10 минути и ще го направя, защото трябва да обмисля все пак какво да правя. Не може да ме слушате как си викам какво да направя, Така че 5 минути да извеся какво ще направя и после следващия клип. Има нетърпеливи хора, ама аз какво да направя. Всеки Майнкрафт играч трябва да измисли какво да прави, не мога да мисли на момента. Ай, не е много готино да се слуша какво да става. Признайте си поне. Вот так. И така, това беше края на клипа. Надявам се да ви е харесал и както ви казах, след 5 минути пак ще снимаме и довиждане и до скоро.